снима. Ми, историята с българския епос е както с българския роман. Нали, ние нямаме голям български роман, който да бъде, как да кажем, който да бъде като тухла непоклатима, като камък, върху който се крепи носеща колона на духа. Ние имаме романи, които са обичани от народа, но те нямат тази непоклатимост, както да речем Дон Кихот за испанската, за европейската култура, както на Достоевски. Има един въпрос, се появява от време на време в българското историческо и литературоведско самосъзнание, за липсващия голям български роман. Същата работа е епос. Имаме огромни наброи, така доста мащабни, огромни наброи епически песни. Имаме поне, може да са два такива сериозни мащабни песенни цикъла. Едните здраве са песните за краля Марко, другия епос е Веда Словена. Но вижте, то Веда Словена и до сега работата е така докарана, че или повечето хора не го знаят. Той е помашки епос на родопчани, които са помаци по своето историческо развитие. В смисъл, то почти не го знаят хората, широките маси не го знаят, Веда Словена едно на ръка. И второ, дори за хора, които искрено са интересували от въпроса за този епос, не е до край застем другия жизнен обадежен въпрос, дали това е фалшификация, мистификация на този автор, който е събирал народните песни, Иван Голданов, или де-факто той наистина си ги е събирал и наистина става въпрос за фолклорен, огромен, пократителен наратив. А другия вече много по-популярен епос, това е за краля Марко. Но там пък е друг проблем има, че краля Марко все още са в суров вид. Здрасти, Маргарита. Здрасти. Тоест ние имаме един огромен песенен цикъл. Песен за краля Марко, но не е имало, е трябвало да го има по време на вашето възраждане. Такъв поет, както Омир, едно време за тяхната традиция, тяхната песенна традиция. Или как? Илиада. Илиада, защото той също събира от таедите, от тези, които... Илиада или Рая. Да, значи Омир изиграва това класически пример, как един гениален поет присътворява тези песни. Здравейте. Поздраве на Краси. Мерси, шефе. Да, всеки ден се вижда. Как ги присътворява, как ги прави на епос. Също така гениален. Докато ние сме имали целият материал песни на краля Марко, но не е имало пред нашето възраждане такъв поет, който да загребе и да ги направи на епос, защото епос е малко като и роман. Той си има сюжет, те се подреждат, нещо се маха, нещо се донажда, те се правят на структура, която вече има завършен вид. Но и в този си вид, който ги подрежда фолклористите, здрасти, по разни сборници, нали, пак са си много готини песни. Въпросът е, че, как да кажем, аз не знам откъде тръгнахме. За епоса, за да, епоса. Да, за Калевала, за това. Какво да ви кажа, много неща отличават българина от останалите народи. Това за епоса и за романа, това нали, не е центъра на отликата. Център е, че менталитета на българина е много по-различен от менталитета на европейските народи. И то не в негов плюс, нали, както Байга се отличава сериозно. От културния герой на Ренесанса, на западноевропейската. Така нова култура, макар че това е много грубо такова. Грубо наблюдение, нали, проблематични зони има и там сериозно. Поне тръгнахме от болките, от болестта на България, от така метафората, че докато един човек е на смърт, той нито има нужда, нито желание за просвещение. Би било абсурд да го просвещаваме, ако имаме болест, чието изликуване е належащо. И за мен болестта е в две основни такива плоскости. Едното е менталитет на народа, там трябва внимателна, спокойна рефлексия, трябва да се наблюдава, да се изясни какво точно е проблем. А другото е това, че България поне от 26 години съвсем на чик се видя, че е организирана като мафиотска държава. Тоест като държава типичен, деспотичен, олигархически тип. Ето мафията владее структурите на властта. И тя няма да е мафия, ако не ги владе. Тоест ако определението за мафия е организирана престъпност, която се е срасна с държавата. И докато имаме такъв менталитет и такъв тип управление, което под формата, под фасадата на демокрация всъщност предлага едно безкрайно страдание на народа, липса на перспектива, на смисъл, на доброта и на блага, на добра обществена атмосфера, ние няма смисъл да усилията ги хвърляме в друга посока. Дали ще има икономика, дали няма. То първо, то при тази олигархическа система то не може и да има, но второ, дори някой да напредва някъде в собствен бизнес или в собствена литература, също частен бизнес. Телко е дал цялата работа, след като цялата обществена атмосфера е задръстена с тези две плоскости на централния проблем. Менталитета на народа и олигархията, или мафията. За мен са едно и също. Затова се заслужава човек прави какво прави да отделя малко ресурси за борбата, първо срещу лошото в себе си, защото това го прави предлежащ към
този проблематичен менталитет. И второ, срещу, срещу тези от, тези от потисниците на народа или от тези от техните прояви, срещу които той може да се бори, тъй като хората са различни. И не всеки има смелостта на, на някой изполин или на някой наш революционер да гърди, както Ботев казва, нали, главата си ще направя на тъпа, нали, пак ще тръгне на борба срещу злото. Нали, не всеки има смелостта на гения, на себеудържение, но ние можем срещу някои такива неща по нашия ръст и по нашите сили също да противодействаме. Ако не можем срещу големите престъпници, които ги знае цялото общество, поради страх, който обясним, разбираем, то поне можем да не се съчетаваме с, с Алън Жвелиша, който се рива всички местни феодални структури. България се управлява по феодален принцип. Ако ще се назначава директор на някои училище в селата, те няма да значи с конкурс. Те по форма на конкурс се направят собствен, ще се избир, се сложи собствен човек. Има един феодален Алън Жвелиш от Панте века. Той човек би могъл поне с това нещо да не се съгласява, то няма да му коства живота. Има едно противостояние на злото, което в различна мяра и степен е, е по силите на всеки човек. Ако един ще вдигне революция, друг просто би изобличил в една статия или в лично изказване, частно изказване, някой местен феодал или нещо по-дребничко, но също би му се противопоставил дори на дребното зло. То не е без значение. Да, това да, е. Да. Това е мафията и менталитет на народа. Това са двата проблема.